Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Основната ни тема днес е с адрес град Велико Търново, професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон. Освен, че е най-голямата в града и региона, тя дава възможност за изява на възпитаниците си в различни области, като природни науки, екология и информационни технологии. Подробности за амбициите и постиженията на учениците ще научите от разговора по-късно в предаването. Ето и останалите акценти в днешното издание. Български и финландски студенти в съвместен онлайн курс по здравни грижи. Филмова поредица на БНТ Русе разказва на ученици за архитектурното богатство на Дунавския град. Изложба за 60-я рожден ден на Националното училище по изкуствата. Прилагането на технологиите за виртуална, добавена и смесена реалност в медицинските професии и в образованието по здравни грижи. Това е основната тема на обучението на български и финландски студенти в рамките на онлайн курс. В него участват 22 студенти от катедра здравни грижи на Русенския университет и още 60 техни колеги от Университета за приложни науки и професионалния колеж в Савония. Партньори по проекта са и Университетската болница Канев и Фондация Ятрус. С помощта на виртуална операционна стерилизационна зала и лаборатория, студентите от двете държави имат възможност да се запознаят с детайли от бъдещото си работно място, без да го посещават физически. Тази цел в момента е да покаже на студентите каква е цялата апаратура, защото тези студенти са медицински сестри, които застават като първи помощници около лекаря. И в този смисъл изключителна важност представлява а какъв е този апарат, как той, точно той действа, как да помогне на лекара, как да контролирам дадената апаратура и цялата тази информация може да бъде надграждана или слагана в този файл, 360 градусовата панорама, като отделни точки, тагове се казват. Когато ти натиснеш тези тагове, ти можеш да получиш допълнителна информация като видео, като текст, като графика, дори като анимирани фигури, като игра. Силно впечатлена съм от финландския университет и възможностите, които те предоставят на студентите за работа, за виртуална разходка в техният университет и контактите, които създаваме и развиването на други езици в наш голям плюс. Финландската държава явно е доста напреднала с тази технология. Ни представя модели и ние виждаме реално в лаборатории, както и инструменти, хирургични инструменти, поставя се таблета и дава описание на съответния инструмент. Това ние като студенти не сме го виждали тук и за нас е изключително интересно и иновативно. За нас определено този курс е предизвикателство, но в същото време и ни насърчава да се обучаваме, да имаме интерес, да познаваме тези нови технологии, тъй като реално ние все още не сме се сблъсквали с тях, не сме ги използвали, а всъщност те са много добре развити в западните европейски страни, както и в Америка. Предлагат едно предимство, което предвид ситуацията, в която се намираме в момента целия свят, имаме възможност да се обучаваме от вкъщи дори. Този модел на образование е изключително иновативен. Изключително важен е за това, защото ние лично можем да видим как и докъде нашите колеги в други държави са, и докъде са достигнали в своето развитие. Да вземем ценния опит, който са придобили и да го вмъкнем в нашата действителност. В рамките на обучението студентите от България и Финландия ще споделят различни здравни казуси от техните държави. Всеки от участниците ще предложи иновативен подход, който може да се приложи в ежедневната работа на акушерките и медицинските сестри. Какво прави професионалната гимназия по туризъм привлекателна за ученици не само от Велико Търново, но и от региона, ще научите от срещата ни с директора на училището Татяна Данчева и заместник директора Славка Проданова. Ще ви запознаем и с техни възпитаници, които са постигнали редица национални и международни признания със своите нестандартни инициативи.
Госпожо Данчева, нека да започнем разговора с това колко ученици се обучават в най-голямата професионална гимназия в Велико Търново и в региона и какви са специалностите, които предлагате на вашите възпитаници? Всъщност, през настоящата учебна година в професионална гимназия по туризъм се обучават 480 ученици. Това е една тенденция устойчива на запазване броя на учениците и ние продължаваме да бъдем най-голямата професионална гимназия в област Велико Търново. Приемаме ученици от град Велико Търново, от община Велико Търново, от съседни общини. Имаме ученици от различни области на страната. Приемаме ученици, за да се обучават във всички направления, във всички професии и специалности от направление туризъм, ресторантьорство и хотелиерство. Т.е. ние обучаваме ученици по над 9